И какво става, хора? Днес ще играем, ще направим втора част на миналата игра. Зомби Outbreak Arena. Вече знаете каква е играта. Ако не сте гледали, първа част, отидете, гледайте предишното видео. И след това се върнете на това, за да разберете малко повече за играта. Пускам я. Как се пуска, бе? Аха. Да, знаете как е играта. Мисля да записвам малко. Аха! Сега разбрахте зомбите по фон. Видяхте ли как той по фон си вървяха и изведнъж някакво зомби се спална. Те се спалват, не са директно в играта. Аз си мисля, че ги пускат директно в играта. Се спалват. Директно така. Това много гледам, когато ти примигва в фенерчета. То не го видях. Ти гледаш страшно заради думото. Просто нека си. Хем ме страх, хем не. Да презаредиме. Бат, не мога ходя там, това е странно. Не мога ходя там. Да! Какво? Мори малко по-тихичко, защото снимам едно видео. Аз снимам едно видео. Така че може малко по-тихичко. Хора, извинете за прекъсването. Да, так не влизам в играта, естествено. Аре, посъсвам цялата. Ти питам за последно нещо. Изчакайте малко. Пречи ли ти то на виждане? Не. Тук брат ме пита нещо, извинете ме. Се върна на играта. Ау. Сега ще ми хейте в коментарите. Трябва да почнем играта от начало. Само така се е наложило. Аре, миналия път е спалня зомбите. Тука. Приготвяме се. Аре, върви, бе. То не го видях, той ще ме отрепа, Презареждай. Ау, беги, 2 пъти. Ги убих, не знам как ги оцелих. Презареждай.
зареждай. Да умра ли, бе? Ще спра, господин Ум, преди да пусне духовете на седемте опасни врагове на хората по света. Не искам да го казвам, но той си тръгна. Аз да говоря с магиосника. Може ли ние да дойдем с теб и да се срещнем с магиосника? Предполагам, че може да помогнете, но това е сериозна заплаха и трябва да сте внимателни. Разбира се, обещаваме да вземем малкия червей на сериозно. Добре, ела. Хей, Шимшан! Шараме! Това е много добро. Слушам някаква готина музичка. Йо, Мерли! Направи някоя магия, йо! Мога да изпрати тъпно от кристал и да си какво вижда? Я не я чуя. Името на някой молец. Но аз не правя такива неща. И ти се наричаш магиосник? Магията му е съвсем истинска. Аре, бе, още ли презареждаш, бе? Те ще му бият зомбитата. Защото той си рад. Night Vision, айде, само това чаках. Night Vision да ми дойде. Защо ще избереш сирена? Ами, знаете... Слушайте, защото скоро ядата ми има. Преди години разбрах, ще ме скарата на личността. То пуска слунка. То пуска слунка. Аре бе, моля, оцелят тоя, бе. Накрая. Трябва да убия това, кет пуска слунката. Да, то на просто другите са на един удар, той е на два просто. През хръсталака го убих. Ще се крие в храстите. И така ще ги гарма. Кажете, на кого ви напомням? Не си шегувай с гордостта. Може от случното хора? Ама трябва да побързам, защото скоро... Убиха ме. Хора, ще изигра още една игра. Мисля видеото да прекъсва, защото вече от 8 минути записвам. Не мога само цяла вечер видео. Само да ви кажа, в момента е 9 часа. Само това ще ви кажа, че в момента е 9 часа. Ви очаквате да записвам до 9, до 10. Поне. Няма как да стане. Снимам видео и е това е. И го качвам директно. Няма качвам го за утре, ще ръка, кога ще го кача директ. Няма никакви обработки, никакви компютъри, ако така и не ме интересува дали нещо трябва да се редактира. Ако има нещо за редактиране, аз ще видя, първо ще си изгледам аз видеото и след това ще го качвам. Знам, защото когато става на козом и след това стрям по още един път. Ям трябва просто да направя така, всеки буквално да го позея, но го задържам повече. Аре бе. Но даже извик, когато ги убиват зомбитата. Аре. То пътки ми дойде. Даже 3. То. То, майко.
Аре, бе. Не знам никъде. 13 зомбите съм убил. Са горе, видях. 15. А колко трябва да убия всъщност? Това е ранг 2. Всъщност, колко трябва да убия, тук никъде не пише. Май дойде някакъв. Той ще ми помага. Брат, имам план. Аз ще се крия в хръсталака. Той ще го отрепа. Съм това да дойдем. Не бе, той ми развали цялото прикритие. Има буквално едно зомби ми дойде и почна да ми яде и ми развили цялото прикритие. И след това го отрепах. Развали ми цялото прикритие. Дойде и ми развали цялото прикритие. Да се скрия от зомбите, буквално е така да ги гърма през... Един идва зад мене. Добре, че аз дори без фенерче, когато е без фенерче понякога е тука, има и като лични лампи, тука и сега ги виждам, дори зад мене. Зад мене. Нека се стигна до аптечката, без да ме... Майко, тука... Майко, тука... Майко, Аре, бе, още ли презареждаш? Папа! Как се скръв в храстите? Ако само мора, видеото свършва. Хора, чао! Надявам се да имам време да направи трета част. Не знам. Ще видам. Може да има и трето видео на същата игра. Чао!